С заповед на Командира на военновъздушните сили са обявени 174 вакантни длъжности за военнослужащи във военновъздушните сили. Завършили граждански средни или висши училища в страната и в чужбина. Местата са във военните формирования в Крумово, Пловдив, Труд, Поповица, Стара Загора, Костинброд, Божурище, Банкя, Боровец, София, Метковец, Локвата, Безмер, Долна Митрополия, Братово, Балчик, Черноморец, Кичево и Шабла. Срокът за подаване на заявление чрез структурите на Централното военно окръжие от кандидатите за вакантните длъжности е до 22 марта тази година. Конкурсът ще се проведе в съответните военни формирования от 7 до 18 май по предварително изготвен график. Изпитът включва обща физическа подготовка, тест за обща култура и събеседване с кандидатите.